Здравейте на всички фенове и последователи на моя YouTube канал. Аз съм Ванко Джин и в това видео ще ви разкажа за новата версия на мобилното приложение. Побързайте да инсталирате актуализацията. Новата версия на мобилното приложение премина успешно модериране, затова ви препоръчвам да инсталирате актуализацията незабавно, за да използвате всички нови функции и да продължите да играете играта. Виждате последна актуализация 25.1.2024 година. Така, аз съм вече в своя акаунт, готов за игра. Дублираме всички промени, за които писахме по-рано. И това ни съобщават от разработчиците на играта. Вече работят както в уеб, така и в мобилната версия. Ще започна първо с възможност за получаване на всякакви договори наведнъж, а не на етапи, т.е. дори веднага след регистрацията можете да получите договора, който ви дава максимална награда. Добавена е възможност за получаване на нови слотове за чудовища за USA-та. Може да получите неограничен брой слотове, като за всеки нов слот трябва да похарчите точно 100 долара. Ето сега ще ви покажа. Ето го и Open Slot. Виждаме. Добавени са 5-та и 6-та еволюция, както и нови бустери и награди в партньорската програма. Вече работи както в мобилна, така и в уеб версия. Ето ги и бустерите, които вече са в USA-та. Знаете, а ето и еволюциите. Тук до 5 и 6. Evolution 6. Нов дизайн. Токени вместо чудовища. Сега можете да кликнете върху популярни криптовалути и да получите награда за това. Още интересни промени в дизайна в бъдеще. Получаването на бустерите ви го показах в USA-та. Бяха качени няколко основни корекции, които значително подобриха работата на всички обмени, депозити и тегления. Напоследък всичко работи без проблеми, но вие винаги може да пишете и се свържете с сапорта. Дългоочакваната тъмна тема, мобилното приложение, виждате, аз съм с тъмна тема. Добавяне на връзки към социални мрежи и помощен бот в мобилното приложение, за да улесните получаването на помощ и намирането на официални новини. Ето ги тук отдолу всички контакти, които може да се свържете с асистанс в Telegram за помощ или каквото и да е. Абсолютно супер, много готина игра. Препоръчваме на всички. Виждате колко е опростена и готина. Коригирани са грешки с белия екран и други дребни грешки, промяна на логиката на наградите за победа. Скоро ще получавате токени не след 10 дни, а след всяка игрова сесия. Новата логика е интегрирана, но промяната все още е неактивна. Ще работи малко по-късно и ще бъде докладвана отделно. Ами сега е време да ви покажа. Първо да си отида до своя ивент, който продължава, все още може да се възползвате. Тук набързо да убия това чудовище за деня. Очаквайте скоро, естествено, и видео как тегля от играта. Това ще бъде много интересно за голямата ми аудитория от фенове и за публиката по целия свят. Тук имаме Cardano. Така, ето, преминавам на следващия слот. Шиба.
Ами това е за мен, което мога да ви покажа с три чудовища и до тук в играта как се развивам. Скоро очаквайте видео как теглям. Супер лесно. И пожелавам успех на всички играчи, които се присъединяват към мен и моя екип. Благодаря за вниманието и успех желая!